Ще играем с моят приятел Борис Христов. И здравейте хора, аз съм Борис Христов Стефанов и днес ще правим един клип с Христо... Не, с как се казваше, бе? Христо. Абе, Христов. Да, Христо Христов. О, И да почваме. чакай си сбера. Не, то си не е добре. Да попросим ли? Да. What? Приемеш? И да започваме. Не избра мап. Не ме интересува. Ей, Бобчо. Какво, брат? Какво, брат? Я прави пак. Не искам да чуят зрители. Оле, човек на улицата. Охо, започваме. Сега ще се изтегля лига. Мали, аз съм по средата. Той е колко е гаден! Ти почвам си много добър. Фак. Ти си слаб. Слабак. Брат, Мали, много аз си слаб. паднах. Брат, много си слаб. Ама Пепи как? мъква. Леле, колко си слаб. Що не ги забравя? Бобчо, бе. Не успя. Вък. Да, бе. Това ти ли си, бе? Да. Ти ли спря времето? Не. Само почти му отминаха. Фак! От първи станах последен. Аз паднах. Аз съм втори. Аз съм трети. Какво да се прави? Играме ли още не игра? Ми добре. Нали ще играме Чакай на само лига? да пратя покана на то. На кое? Така. Айде. Дай Оп. Аре, запрашам то път, моля те. Добре, айде просто. Так му ще изберем. Как ще изберем? Така, кой мап кой? Ето този. Приемай. Приемай. Ще видя на какво ще се падне тук. Това ще бъде изненада. Тъпи нещо. Топът са по 3 карти. Кола по 4. Ето ли? Аз не мога по 4, бе. О, майко. Едно в едно. Не. Идиот. Ти паква. Мали. Да, бе. Не, бе. Като котка са. Като котка съм. Майко, си му бърз, бе. Щит! Не ме отели. Си много хитър, бе. Не. Ето още едно. Ти не успя. Ето ти още едно. Ама не да ми кажеш, че хвърляш. Много си бърз, бе! Не. Какво? Баница. Падам ли? Аз съм първи. Не, честно. Честно си, брат, честно си. Честно си, брат, честно си. Кой пъти ли? Аз. Ти на кое ниво си? Четвърто. Аха. Някой ми е Аз съм на 19. Бро. Кой ще прави покани? Ти или аз? Аз. Чакай изберем. Дай, какво ще ми се пане изненада? Бе! Ти по 4 ли можеш да избираш? Не. Първо как избраш? Така, добре. Добре. Пак аз ти ще си съседа. О, яко.
Ей, този път ти... Аз съм последен пак. Ти си много слаб. Бог ще победи. Fuck! Fucking game! Не успях да го взема. Не, бабчо! Видя ли как върчим? Видях. Ама не ме мина, Не! Фак! Да, Не, бе! Фак! Фак! ще се чувал, бе. Стига, бе! Колко ми е хубаво да сега съм първи. Да, бе, първ си. Втори съм. Аз. Но як мап. Нали? Да, брат. Тук ми е рейса. Рейс. Не ме интересуваш. Пак ли ще ме дам? Ти веднага приятел. Аз не избрах мап. Нищо. Този път не си пускай нищо. Старт. Аре бе, 5, 4, Почва вече ме само с дищи. 2. Ей, да можа. Нямаш бързината, няма бързина вече. Пак аз съм пръв. Вече последен. Аз се слагам модул верзия. Брат, много се не дема да. Брат, много си слаб, Боб. А ти нали си по-слаб? Нали съм по-силен от теб? Да. Не. Не, бе. Какво е пусна по-рано? Шматко. Шматко. Don't pass. Да, бе. Ти си нещо обърнат, бе. Кой? Ти? Що? Така. Що ти бъгна? Бъгна. Бобто бъгнят. Бода! Абе. Да ни... Удари ли се? Да. Падна. Да. Как не ме се даде, бе? То слаба. Аз съм Пускай пръв. нитро, Вълчо. Колко време е клипа? 5 левел! Почти. Почти. Колко време ти е клипа? Къде да знам? Не ми показва. И на мен не показва. Много тъп. Около 14 минути. Ти кога приема? Тук що? Айде, отпадаш Христо. Дай такова, Боже. Така, бе, Боже. Ти кола. Охо. Как носи ти? Те, Никой ли не приема той свет, бе? пак аз съм пръв. О, това е як мап. Всеки път така. А па всеки път така ти правя. Аз па, така всеки път. Да, бе. Не, бе. Това беше. Фак! Как се претаках? Нали знаеш, че червеното връща? А? Нали знаеш, че червеното връща? Да, бе. Не, бе. Да. Фак! Стига с тея, бе. Ударих ли те? Не. Много Какво? време те стуби. Пак ти победих. Аз. Рез. Аре, тук ми ти рез. Да, ма на мен нещо не ми излиза. А. Не знам. Аз ще ти правя покана. И ти
Мапо, не моля те, мапо. О, не моля ти мапи сега. Нещо интернета. Да, ще пращам. Аз пращам. Ей, ламата. Брат, знаете ли защо нямам бърз интернет? Давай, приемай. Само те тъпи неща. Най-накрая. Айде, накрая се пусне някой. Боксо, имаш нова топка, Боксо. На кой топка? Моите. Ма дай ми. Ама дай ми я. Не ми тръгна топката. От нас иди. Бобчо. Опа. Първи ли съм? Не, Не. следен си. Първи съм. Колко? Аз съм последен. Не. Да. Аз пък не взех. Аз съм на 35. О, това е шеян. Кое? Дето го минах. Това беше ли ако? И как? И това беше ли ако? Някой ти. Ааа! Рухите нинджа. Тинг-тинг. Еле, ти пускаш по две, как така? Еми, Като човек? да, като човек. Не. Да. Да, бе, кой ме върна? Те стуби много ги мразим. Аз пък ги обичам. Не! Първи. Те колко? Идиот. Как можеш да ме биеш, бе? Значи това беше клипът от мен, Христо Христов и от... Борис Христов. Да. И до виждане. До следващото